Big Brother. Вашата генерална репетиция обаче е тук при мен и шансът ви е по-голям, защото 1000 лева са си 1000 лева и може да ги спечелиш дори да не участваш в Big Brother. Играй в аукъщата тази вечер. Стартирай сезонът, новият сезон по най-добрият начин, защото те очакват много предизвикателства. Тук и сега, наживо в студиото на аукъщата. Това са последните минути за тази игра. Това са последните минути за тази вечер. Дори искам да бъдеш малко по-концентриран. Искам да ми кажеш кой е верният отговор. 1000 лева са тук в студиото. Ако очаквате да ви дам 5 минути, може да бъдеш изненадан, защото мога да дам 3 или 2. Защото, както виждаш, ти остават последни минути за тази игра. Не чакай часовника, бързай тук и сега да набираш 1880 или пък 0955 880. Ей, тези парички могат да бъдат в твоите ръчички. Вярваш ли не? Това си е чистата истина. Въпросът е кой ще ги спечели. Дали ти? Дали ти? Ти? Това си е ваша работа, разбирайте се. Важното е някой да вземе парите. Аз съм тук, за да ви дам тази страхотна награда от 1000 лева. Тези банкноти могат да бъдат в твоите ръце. По 100, в зелено. Добре изглеждащи. И на мирис не са никак зле, а пък на пипане. Ох, как обичам да харча тези банкноти. Тези 1000 лева обаче, за съжаление, не могат да бъдат мои, но могат да бъдат твои. Мисли и разсъждавай, кой е верният отговор. 1000 лева. 1880 или пък 0955 880. Последни минути за тази вечершната ни игра. Последен шанс за някой от вас да вземе 1000 лева. Кой е верният отговор? Кажи ми сега. И разбира се, кое е следващото число? Едно число те дели от спечелването на тази страхотна награда. От това да вземеш тези страхотни 1000 лева. Хайде, не е сложно, говорили сме си. Никак не е сложно при това. Кое е следващото число? Как намаляват? Каква е разликата между числата? Последни минути за тази игра. Последен шанс някой да бъде по-богат с 1000 лева. И последните 4 минути на вашият екран. Когато те стартират, това наистина са последните минути за тази игра и за тази вечер. Това наистина е последният ви шанс да бъдете изтеглени наживо в студиото на аукъщата. Поисках един 4-минутен часовник и много моля той да се появи и да стартира сега. За последен път предлагам да покажем на нашите зрители числата на цял екран. Вгледай се внимателно. Кажи ми, кое е следващото число? Можеш да спечелиш уникалната награда от 1000 лева. 75, 64, 55, 48 и кое е следващото число, което трябва да поставиш на мястото на синият въпросителен? Мисли логически. Виж как са подредени числата. Откри разликата между всяко едно от тях и ми кажи кое е следващото число. Обади се сега, защото имаш 3 минути на разположение. 1880 за абонатите на MTEL, Global или Vivatel. А за тези на БТК 0955 880. Знам, че е късно. Знам, че е понеделник вечер. Знам, че може би точно в този момент не ви се смята. Обаче знам, че 1000 лева е една много добра награда. Знам, че ти можеш да я спечелиш тук и сега, наживо в нашето студио. Не ме разочаровай, вземи парите, защото те са ти крайно необходими. 2 минути и 40 секунди. Мисли. Последни минути. Нямаш време. Нямаш, повярвай ми. 2 минути и 25 секунди. 1000 лева са тук в студиото на аукъщата. Все още са в моите ръце. И имаш време за един СМС поне на 1880. Или пък
за едно телефонно обаждане на този номер или пък на другият 0955 880 или абсолютно празен СМС. Не чувам телефона да звъни, искам да бъдеш по-концентриран, искам да вземеш 1000 лева, защото това са твоите пари. Ей, възползвай се от шанса, който ти давам. Нямаш време. Осъзнай. 1000 лева са твоите пари. Те са в студиото на АО къщата. Те са в моите ръце. Ето тази пачка по 100. В банкноти по 100 е твоята награда. Това са твоите 1000 лева и съвсем скоро, само след минута и 40 секунди, ще бъдат притежани, надявам се, на някой от вас. Кое е следващото число? Хайде, мисли. Това са твоите пари. Това са твоите пари. Твоите пари, които треперят в ръцете ми. Защото се надявам някой от вас да ги вземе и да бъде много по-богат и много по-щастлив с 1000 лева. Минута и 15 секунди. Без стрелби. Без стрелби. Само целувки, разбира се. Не чувам телефона да звъни, но съм сигурна, че съвсем скоро ще го чуя. Разбира се, имаш 1 минута на разположение. Последната, решаващата 1 минута. Кое е следващото число? Знаеш ли, и моето сърчице бие по същия начин, защото се вълнувам, защото знам, че ще включа някой от вас, който знае верният отговор. Спрете часовника. Току-що разбрах, че мога да ви дам още 20 секунди. Благодаря ви, колеги. Откраднахме 20 секунди, което е не много време, но пък достатъчно за поне един СМС на 1880. Затова действай! Сега е момента да използваш двата телефона. 0955 880 или пък 1880. Стартирай работната седмица с 1000 лева по-богат. Кажи ми, кое е следващото число? Много малко секунди те делят от края на АО къщата. Откраднах 20 секунди заради теб, но те съвсем скоро ще изтекат, за това концентрирай се. Виж каква е логиката в подредбата на тези числа. Мисли. Разсъждавай. И ми се обади на един от двата телефона. Стартираме часовника, защото 20 секунди отдавна изтекоха. Това бяха последните 27 секунди, които ви остават. Разсъждавай, кое е следващото число? Кой е следващия човек, който ще зарадвам с 1000 лева? Преди малко видяхме как в Ново село ли къде отидоха, Миленка, първите 600 лева. В Ново село, мисля, че беше. Всичко свърши и тази вечер. Сега ще видим. Добър вечер! Добър вечер. Много е приятно да ви чуя. Как се казвате и откъде сте? Димитър Иванов от Варна. Хайде, Варна, стискам палци. Кое е следващото число? 43. Това е верният отговор. Точно така, Варна. 1000 лева отидоха точно при вас. Това беше всичко от нас за тази вечер. Пожелавам ви много приятни емоции с нова телевизия, с Big Brother. Гледайте ни утре вечер, когато отново ще бъдете в моята компания. Чао! Кафе Vita Go.